Имало едно време, решихте, че започва приказка? До някъде имате право. Започва приказка, но за възрастни. Тук няма да срещнете тримата братя и златната ябълка. В този разказ се редуват приключение след приключение в чужди и далечни земи. Ще преминем през различни времена и древни култури, като в фантастичен роман. Ще срещнем огромно страдание, световни военни конфликти. Ще се сблъскаме с тирани на човешкия дух, но и с хора, дали живота си за свободата. Не сме забравили и България. От време на време ще се връщаме в родината ни, за да докажем, че тя никога не е била извън европейската и световна история. Водачите на приключението ни са няколко. Двама видни български учени и главният герой на филма, който ние нарекохме Мъжът. А този наш съвременник е причината да ви разкажем всичко това. За да не забравяме ние, хората на 21 век, силата на човешкия гений, създал безсмъртните произведения, които ще видите. И за да помним, че след тъмнината на страданието винаги идва победата на спасението. За да знаем, че безумието на всяка тирания винаги се прекършва само по един начин – с безграничната сила на човешкия дух. И така, от дума на дума стигнахме до същината на историята. Уникалната колекция, която ни накара да страдаме, да воюваме, да бягаме, да се опияняваме от възторга на победата, но най-вече да осъзнаем величието на човешкия гений, да обезсмърти историята, да премине през злокобните сили на злото и да достигне до 21 век с посланието. Ако поразровиш малко в душата си, няма начин някъде там, навътре в нея, да не откриеш доброто. И така, време е да започваме. Затегнете коланите, защото излитаме. Чака ни приказката за спасението на колекцията. Да, това е нощен парад на Третия райх. Факелно шествие на нацисти, вярващи в върховенството на арийската нация и в нищожеството на другите човешки твари. Тук божествените арийци горят книги, чието автори не са белолики, синеоки и русоляви. Следователно, може да се каже, горят цялата световна научна мисъл и литература. А това е нашият герой, Мъжът. Той видя всичко това, но и нещо повече. Видя горящи домове, плачещи хора. Срещна очите на смъртта. Тогава разбра, че всичко е свършено, че трябва да се спасява. Осъзна, че не иска да умира все още. Чакаха го толкова много несвършени дела. Единственото, което притежаваше след като дойде безумието, бе уникалната колекция. Хиляди репродукции на художествени произведения, събирани от цял свят в продължение на толкова дълги години. Старателно и стриктно подредени и описани. Беше решен да спаси колекцията, защото тя вече бе единственото му богатство. Нищо друго не му остана. Някъде в близката далечина се чуха забързани стъпки. Преследвачите бяха по петите му. Страхът нахлу в съзнанието на мъжа и почти го парализира, но решимостта да опази живота си и колекцията надделя.
Мъжът я грабна и побягна. Да, това е подземен тунел. Искаха смъртта му, защото мъжът бе един от непокорните. А непокорните нямаха място в света на божествените арийци. Тогава сред влажния и тъмен страх на тунела, мъжът си спомни откъде започна всичко около безценната му колекция. В тези минути тя се превърна в смисъл на живота му, в символ на желанието да не бъде окован и презрян. А всичко бе започнало през далечната 1908 година. От тогава бяха първите картички. Древният Египет. Les couplets, les refrains s'y ressemblent toujours, car on y parle uniquement d'amour. Bien des gens s'arrêtent et la voix émue, sans façon répète la vieille chanson des rues. Modeste musique, poésie d'un sourd, mais cet air mélancolique vous poursuit partout. On y parle de jeunesse, d'amour et de longs baisers, de serments et de tendresse, de clairs de lune et d'été. Bien des gens s'arrêtent. Да, колекцията е много интересна. Тя дава един определен поглед върху в исторически план на понятието пощенска картичка. А в Европа вече отдавна е започнало съперничеството за преразпределение на колони, пазари, търговски пътища. Франция мечтае за реванш. Тя е загубила войната от 1871 година. Германия се бори за колонии. Светът през 908 бе толкова различен. След освобождението пред младата българска държава стоят за разрешаване два основни въпроса. Първият е извоюване на независимост, а вторият е въпросът за националното обединение. Но българите решават, може би най-успешно, един трети въпрос, а той е именно за икономическия просперитет на България. Много е писано и много е говорено за строителите на съвременна България, но аз искам да добавя нещо. Това, че България се управлява от един елит, на какъвто може и днешния елит да завиди. И ще спомена няколко имена. Стоян Данев. Той завършва реална гимназия в Прага. След това Стоян Данев следва право в Цюрих, Лайпциг и Хайделберг. Специализира в Лондон и Париж и след това идва и става държавник в България. Другият известен наш политик и държавник е Иван Евстратиев Гешов, родом от град Пловдив. Той завършва прочутие Манчестерски Виктория университет, политически науки. И той фактически в последствие се очертава като стратега на българската икономика. Константин Стоилов, също родом от Пловдив. Той е завършил право в Хайделберг. Григор Начович, родом от Свищов, завършва колежа френския в Цариград, след това учи икономика при Бланки, после следва в Сорбоната, най-накрая завършва във Виена право. Такива са били нашите държавници, които извеждат България на преден план на Балканите. България става в началото на 20 век най-силната
държава в стопанско отношение, в духовно отношение и във военна, с най-мощна армия. Chacun s'y est reconnu. Les couplets, les refrains s'y ressemblent toujours, car on y parle uniquement d'amour. Основно можем да ги разделим на пощенски картички, които са на географски принцип, пощенски картички, които са свързани с определени исторически събития, пощенски картички, които са свързани с художествени произведения, паметници на културата, музеи. La vieille chanson des rues, modeste musique, poésie d'un sourd. Страхът така бе изострил сетивата, че краката му сами се движеха. Не искаше да виси като празен чувал на бесилката и враните да кълват очите му. И както винаги, когато смъртта ни диша във врата, животът се завърта като на филмова лента. Беше пребродил толкова държави, музеи, бе имал толкова много любови. Дори през 1912. Колекцията тогава беше само хоби. Попаднал бе на древногръцкото изкуство. През първата половина на 20 век бих казал, най-големият бум на разпространението на пощенските картички. През 1912 светът изведнъж стана доста по-различен. Понякога е била необходима експонация от порядъка на 3, 4, 5 до 10 минути, като разбира се това неудобство е било компенсирано с големия тираж на пощенските картички, което ги прави много ефтини и ги прави така достъпни, прави ги по джоба на всеки обикновен човек.
Да, това е Лондон. 1920 година. Нощен клуб. Мъжът е там на втория ред отляво. Спомня си колко хубава бе дамата на вечерта му. Никога нямаше да я забрави, защото тя му подари много горещи нощи, като тази, и бе причината той да види и събере огромно количество изключителни с въздействието си творби на древните римляни. Ето ги. И така на 14 юли по един повод такъв, бих казал за мен незначителен, убийството на австрийския престолонаследник Франц Йосиф, се стига до започването на Първия световен военен конфликт. Не беше забравил Първата световна война. За миг реши да я прескочи и да се отдаде само на любовта. Но тя, войната, надделя. Колко пъти човечеството трябваше да преминава през безумието, за да открие себе си, питаше се мъжът, а преследвачите вече стреляха, като че ли се целяха и в безсмъртните творби на римските скулптори. Австро-Унгария обявява война на Сърбия, тъй като атентаторите са фактически дейци на черната ръка, сръбска терористична организация. След като Австро-Унгария обявява война на Сърбия, нейната покровителка Русия обявява на Австро-Унгария, Германия обявява на Русия, след това Англия и Франция обявяват на Германия. По-късно, чак април месец 1917 година Съединените щати ще се намесят и вече тази война, още 15-та година е прераснала световна, а след това се задълбочава този конфликт. През 1918 година войната приключва с поражение за централните сили. За съжаление, ние сме съюзници на централните сили. Още 1915 година се включва на страната на Германия, Австро-Унгария и Турция и фактически тази война за нас приключва с поражение. Така през периода 12-18 година българската държава можа да реши най-важната си задача. Задача за националното обединение. Тези блестящи наши политици, които се справиха с стопанските проблеми, не можаха да се справят с проблема за националното обединение. По време на Балканските войни претърпяхме национална катастрофа. Сега, след приключване на Първата световна война, се очертава втора национална катастрофа. Първата световна война ние
Тя е неблагоприятна и за целия свят, и за цяла Европа. Това не беше една война, която да уреди окончателно малцинствените проблеми, да уреди противоречията между великите сили, а се превърна в Първата световна война на реванш. На Парижката мирна конференция бяха създадени държави и по такъв начин беше реконструирана Европа, че 50 милиона души се оказаха в положението на малцинства. Няма да ме стигнете, гадове, мислеше си мъжът. Няма да ви се дам, защото без мен непокорните ще станат с един по-малко, а това е недопустимо. Стисна колекцията и я понесе напред, защото нямаше да обрече на гибел поуките от Парижката комуна. Може би погледнато от историческа гледна точка, една голяма част от колекциите дават възможност да се докоснем до места, които и до образи, които вече ги няма. Независимо дали става дума за архитектура, независимо дали става дума за паметници на културата, независимо дали става дума за музейни колекции, независимо дали става дума за някои произведения на изкуството, които са загубени или повредени в следващите години. Ех, колко хубаво беше тогава, мислеше си мъжът. Куршумите свистяха около ушите му. Той стискаше под балтона си колекцията, но мисълта му го прехвърли далеч във времето, когато и утрените бяха по-различни. Когато цивилизациите на древните в Южна Америка, Океания и Индия били в разцвета си. А като разновидност на тези пощенски картички са пощенските картички, които дават възможност за популяризиране на колекциите на музеите, главно в Европа по това време. Много от музеите издават поредици, колекции пощенски картички с най-интересните експонати, които те съхраняват. Тези пощенски картички са били продавани като възможност човек да си закупи една от тях, една или няколко, или да изпрати на свои роднини и познати. Успоредно с това те са били издавани като цели колекции, примерно в големите музеи като Лувъра, като музеите в Цюрих, в Женева, в Милано, в Лондон, като поредици, които представят техните най-значими колекции. Това е, що се отнася до пощенската картичка в исторически план. Разбира се, с навлизането на новите технологии през втората половина на 20 век, в края особено на 20 век, пощенската картичка остана като един спомен, остана като нещо, което все повече и повече е обект на колекционерство. И за мен той е един от, може би, една от най-добрите възможности за колекциониране и нещо, което дава възможност на човек да оползотвори свободното си време и успоредно с това да се формират колекции, много от които имат изключително познавателна стойност. Газеше във вода, криеше се, чуваше грубите им гласове. Почти същите като на онези, с които се биеше по време на гражданската война в Испания. И там не понасяха непокорните. И там видя кръв, бомби, смърт и трагедии. Срещна величие и падение, позор и възторг, обреченост и надежда.
първи път разбра колко безгранична бе красотата на древна Персия. През ноември 1937 година Хитлер провежда едно секретно съвещание, което не се доверява на министри и така нататък. Това са най-приближените негови хора. Маршал Бломберг, Нойрат, външния министр, Гьоринг и пред тях той развива своите възгледи за бъдещето на Райха и казва, че те трябва да се запомнят и да се... И при евентуална случайна или така нататък негова смърт да се изпълнят, да се считат като негово завещание. Тезата на Хитлер се състоеше в следното. Значи, след като автархията вече се изчерпва като възможност за стопански просперитет на Германия и водеща роля на Германия в света, следващият начин тя да запази тази своя позиция е да овладее търговските пътища, но тези търговски пътища са в ръцете на Англия. Следователно, тя трябва да разбие Англия, за да спечели световните пазари и търговските пътища. Това е една трудно постижима възможност. Ето защо Хитлер формулира трета теза, а третата теза е, че Германия може да осигури бъдещето на 80 милиона арийска раса, както те се наричат немската раса, най-чистокръвната държава, чрез поход на изток. Като се завладее украинската житница, завладеят се суровините на изтока и така Германия ще продължи да бъде водеща сила. И така, точно на това съвещание Хитлер чете смъртната присъда на Австрия, като казва, че това е вътрешно германски въпрос, тъй като той казва 80 милиона германци в Германия и над 10 милиона извън Германия, като визира, разбира се, Австрия, която е 8 милиона, и визира също така Чехословакия, в която живеят 3,5 милиона немци, судетски немци. И така, първата цел е Австрия, втората цел е Чехословакия, а третата цел, която формулира това, е Полша, както той нарича, незаконното дете на Европа. В миналото можем да говорим за изключителната познавателна стойност на подобни колекции, защото не бива да забравяме, че културният туризъм е едно понятие, което придобива даже и в Европа популярност и развитие в последните десетилетия на 20 век. Картичката няма само познавателна цел и само познавателна роля. В този смисъл ние можем да говорим, че колекциите картички дават възможности за много интересни изводи на научни изследвания, свързани с историята, свързани с развитието на българските или на европейските градове. В случая аз пак се връщам на това за мен огромната познавателна стойност на картичката, на колекциите картички е свързана с неща, които по-настоящем ги няма и ние можем да се докоснем до техния облик, благодарение само на тези картички.
периоди от време, особено в края на 19-ти, първата половина на 20 век, за българина пощенските картички са били една възможност да се докосне до всичките тези архитектурни, културно-исторически или пък музейни ценности, които така се съхраняват и са съществували в тогашна Европа. В Испания колекцията бе оцеляла. Трябваше да я спаси и сега. Злокобните лица на нацистите като че ли приличат на химерите от парижката Света Богородица, помисли си мъжът и притисна с ръка колекцията под балтона си. А химерите от парижката катедрала се завъртяха една след друга, сякаш му се присмиваха. Пак ли бягаш, човече? Питаха го и като че ли ехидно хихикаха там, в висините на древния град, далеч над древните човешки боричкания. Това изкуство го тласкаше към възторг, събуждаше забравени чувства, раждаше нови емоции по странно красив и въздействащ начин. Мъжът вярваше, че обикновените човешки маси не трябва да бъдат неутрални, неангажирани. Мъжът мечтаеше светът да се прероди. Животът му бе експресия, динамика, взрив от емоции. След толкова много революции, войни и трагедии, пресекли като унищожителна комета дните му, мъжът намираше спасение в древните, в мъртвите паметници. Светът отново бе обезумял. Човечеството се хвърляше от една война в друга. Заклещваше го капан след капан. Кръвта му изтичаше, а непокорните искаха толкова малко, да няма решетки, за да могат да изпълзят от тунелите и да тръгнат по горната земя, там, където грееше слънцето на свободата. Да, този наш съвременник е причината да ви разкажем историята за спасението на колекцията. Библиотека бъдеще. Чак сега му е времето, когато всички тези репродукции ще могат да бъдат сканирани, да могат да бъдат излъчени в интернет или записани на диск, така че всеки да може да ги види. Така ние, хората на 21 век, разбрахме, че след всяка тъмнина на страданието винаги идва спасението, а безумието на която и да е тирания се прекършва единствено с безграничната сила на човешкия дух.